Не можем да не споменем имената на инициаторите за осъществяването на първия международен фестивал в Дорково. Господин Ангел Попов и господин Георги Пеев, за които си спомняме с уважение и признателност и почитаме паметта им. Уважаваме паметта и творчеството на основателите на ансамбъл Овчарска песен, които вече не са между нас. Васил Кривошийски и Щерио Дузов. Те са хората, оставили трайни следи в културното развитие на Дорково. Признателни сме още и на много от самодейците, отдали голяма част от живота си за духовното и културното развитие на Дорково. Нашата народна песен е като волна птица, носена от вятъра. Когато ти е тъжно или весело на сърцето, кацва на рамото ти. Когато болката те среща, тя подхранва вярата в изцелението. Преминава през сърцето ту като нежна милувка, ту като любовен трепет, омайва като самодив с попиле и винаги е с теб, когато ти е нужна. А сега, нека приветстваме с добре дошли гостите от чужбина. Сърбия! Израел! Босна и Херцеговина! Гърция! Good evening, friends of the folk art. We are pleased that you are back with us to share together this holiday spirit, manner of life, songs and dances from all over the world, and to open the 18th International Festival of Authentic Folklore, Dorkovo 2016. Dorkovo is a kind of a sanctuary of Bulgaria, a heart of enlightenment, culture and patriotism. During the years, admirers of the folklore gather here. Folk groups come from near and far, from all over the world, and they come back for the love of Bulgarian, beautiful and eternal. Every year, when the air trembles from summer haze, under the thick shadows made by centuries, old deciduous trees, people draw with hands full of cool springs, quenching the thirst for Сираков TV, YouTube, Bulgarian YouTube, Сираков TV. We sincerely spend holidays together and find new friends. Добре дошли на официалните ни гости. Господин Костадин Колянов, кмет на община Ракитово. Миланович, кмет на село Падеж. Господин Петър Паунов, кмет на община Батак. Господин Цанко Мулов, заместник кмет на община Ракитово. Господин Димитър Копалов, заместник кмет на община Ракитово. Господин Георги Янчев, заместник председател на областен съвет на БСП град Пазарджик. Господин Валентин Вигнев, кмет на град Стандово. Общински съветници, общински съвет град Ракитово. Професионално жури, председател Доайена на фолклора Иван Тодоров. Тим Петрович, ръководител на групата от Сърбия. Господин Итамар Мадуар, ръководител на групата от Израел. Господин Драган Голич, ръководител на групата от Босна и Херцеговина. Фармаки Кики, ръководител на групата от Гърция. Атанаска Челеплиева, ръководител на ансамбъл Овчарска песен Дорково. По стара българска традиция ще посрещнем гостите с хляб и сол. An old Bulgarian tradition is to greet our guests with bread and salt. Шо ми тя на?
Για μην τρέπεστε, νομίζω ότι όλοι το δοκιμάζουν. За откриване на 18-ти международен фестивал за автентичен фолклор Дорков 2016 година думата има председателя на организационния комитет и кмет на село Дорково, господин Николай Ковачев. Уважаеми жители и гости на Дорково, за 18-та година в средата на лято Дорково събира певци и танцори от цялата страна и чужбина. Тази година на сцената на Международния фолклорен фестивал ще стъпят над 2500 певци, танцори и музиканти от 5 държави. Сред гостите са фолклорните ансамбли от Израел, Сърбия, Гърция, Босна и Херцеговина. Добре дошли в Дорково, скъпи гости! Вярвам, че нашето село и нашата природа ще ви харесат и нещо повече. Тук ще бъдете сред близки хора, приятели, изпълнени с доверие и добри чувства към вас. Прекрасно е хората по света да общуват помежду си, таланта да среща таланти. Песента, музиката и танцът да не познават граници. Желая на всички гости и участници през следващите няколко дни да се насладят на неповторимата атмосфера и да се заредят с вяра и оптимизъм от магията на българския фолклор и фолклора на нашите гости. Обявявам 18-тия международен фестивал за автентичен фолклор за открит.